Както вече е известно, драги зрители, туризмът е един от най-засегнатите отрасли на българската икономика. От началото на извънредното положение до сега от бранша предлагат различни мерки и механизми за справяне с трудната ситуация. Наскоро председателят на Варненската асоциация на хотелиерите и ресторантьорите Павлин Косев предложи да бъдат раздадени ваучери за почивки в България на всички държавни служители на първа линия в борбата с пандемията. Повече за тази идея ще ни разкаже самия той в следващите минути от предаването. Господин Косев е вече на пряката ни телефонна линия. Добро утро, господин Косев. Добро утро на вас и на вашите зрители. Преди да поговорим за вашата интересна идея, за която споменахме и току-що в анонса, нека първо да кажем какво е състоянието на туризма в град Варна към настоящия момент. Първо искам да започна с продължение на генерал Мутафчийски, това, че намалява бройката на заразени в България, което и министър-председателя също каза, че при три поредни дни ще започнат да отхлабват мерките. Дано да отиваме към така по-добри времена, повече излекувани, по-малко заразени. За туризма, какво да кажа, всички заведения са затворени с заповед на министъра на здравеопазването. Хотелиерите като цяло нямат законова забрана, но 95% от тях са затворени. Първо от съпричастност към каузата, изобщо към всичко, което се взема като мерки. И от друга страна и все пак и от липсата на пътуващи, което е нормално. Всички сме в застой. Голяма част от служителите са в неплатен отпуск. Друга голяма част пък са на борсата. Така че положението е такова, каквото е в голяма част и от другите бизнеси. Да. Нормално е, разбираемо е, всички осъзнаваме, че живота и здравето както на нас, на нашите служители, на нашите туристи, на всички граждани на Варна и изобщо на света е изключително важно, така че всички сме в това положение за сега. Успяхте ли да се запознаете с доклада на Института за пазарна икономика, който касаеше туризма във Варна? Така, прогнозите там не бяха много оптимистични. Ами вижте какво... Доста неща се изписват, правят се анализи. Към момента мога да ви кажа, че който и каквато и институция да направи анализ, в момента не би бил чак толкова ефективен и точен. От гледна точка на това, че първо пандемията, такава каквато е в момента, е за първи път в света се случва такова нещо. Да. Това е първо. Второ, много трудно може да се определи точно какъв ще е ефекта. Към момента никой не може да точно да каже до кога ще бъде това нещо. Всички тези детайли дават голямо отражение върху последващите вече загуби или изобщо положението, което ще се случи за напред. Така че да, запознах се, но към момента аз лично имам така положителен, как да кажа, положително съм настроен. Всички сме свидетели специално за Варна, че виждаме, че всички проекти, които са стартирани от общината, кипят в много силни... Просто Варна се подготвя за летния туристически сезон. Естествено, летния сезон в смисъл не в такъв, в какъвто до сега сме го коментирали, нали, на други наши изявления, но със сигурност... Живота продължава. Със сигурност не трябва да сме отчаяни. Със сигурност лятото, и виждате, и синоптиците казват, че ни предстои едно добро лято. Температурите във Варна са вече почти над 20 градуса. Варна става все по-красива и по-красива, така че аз не смятам, че трябва да се отчаиваме толкова в такива крайности. Разкажете ни сега за вашата идея за ваучерите, за държавни служители, които работят на първа линия в момента в борбата с пандемията. Отправена ли е такава идея вече официално до Министерството на туризма и като цяло срещате ли подкрепа от вашите колеги в бранша? Първо искам да кажа, че Варненската асоциация на хотелиери и ресторантьори е регионална структура на националната най-голяма браншова организация, Българската хотелиерска и ресторантьорска асоциация, която пък е част от най-голямата европейска асоциация на хотелиери и ресторантьори, HotTrek се казва. Така че обединени, както се казва в бранша, сме много много по-силни становища имаме, много по-добре се случват нещата. Естествено, в края на март, 24 март, сме входирали в всички министерства и лично до премиера господин Борисов,
становище от Българската хотелиерска асоциантьорска асоциация. Така че всички тези неща са ги има официално и там са доста мерките, които трябва да се вземат, както относно разходната част и дотолкова държавата да подпомогне туристическия бизнес, а и не на последно място и приходната част. Защото колкото и да помага държавата относно облекчаване на разходи, даване на кредити, безлихвени или каквито и да било, не трябва да забравяме, че без да имаме приходи, само да се мисли за разходите, със сигурност това няма да доведе до някакви положителни резултати. Затова, нали, лично аз смятам, че трябва да се акцентира, защото малко се говори за клиентите, малко се говори за рекламата. Малко се говори за вътрешния туризъм. Това е много важно според мене, защото виждаме, че това е в целия свят, цяла Европа е пламнала от тази пандемия. И не трябва да се заблуждаваме, че туристи от други държави в обемите, в които сме свикнали да влизат при нас, че тази година или следващата година ще се случва. Така че, според мен, трябва да се наблегне и да се акцентира върху вътрешния туризъм. И за това една от мерките в това становище, което сме входирали от страна на БХРА към министерствата, е и издаването на тези ваучери към държавните служители. Респект към всички лекари, сестри, санитари, полицаи, служители в бюрата по труда, виждаме какви опашки са и какви проблеми имат и те в НОИ. Доброволци, които са наистина на първа линия, на горещата линия, където в момента напрежението е голямо. Всички чуваме, че работят без почивни дни, вече близо месец, месец и половина. Така че тези служители не се знае още колко време ще им е натоварено. И според мен е абсолютно заслужено тези служители трябва да отидат на почивка, държавата да ги мотивира, защото наистина това са едни истински герои, които в момента всички разчитаме на тях да се справят с работата си, за да можем да излезем от тази ситуация. Да. Другото, което е много важно, да не се ограничават средствата за реклама. Във всички дебели учебници по маркетинг пише, че в криза, каквато и да било тя, абсолютно задължително е да не се намаляват разходите за реклама, защото рекламата е нещо много важно. Естествено, рекламата трябва да бъде добре позиционирана, професионално направена, нали, правилно таргетирана към клиентите, точно които ние, към които се целим. Така че рекламата също е нещо много важно. И другото, което пак свързано с клиентите и с приходите, трябва да се мисли във връзка с полетите, защото вие малко по-рано казахте, че отчитат 75% спад на всички чартъри и полети към България. Този спад, нали, колкото и да има желание туристи от Европа или откъдето и било да дойдат, при положение, че няма полети и няма как да пристигнат при нас, това със сигурност би дало също отражение върху заетостта и върху туризма. Да. Мисля, че много пъти сме говорили за туристите от Румъния, които са много близо до нас, които са с автомобили, лесно стигат, които харесват нашето Черноморие. Мисля, че румънският пазар е един много такъв добър пазар, който бихме се акцентирали и бихме привлекли доста туристи от там. Но пак да се върна, много е важно за вътрешния туризъм, много е важно за всички държавни служители и ни такива едно издаване на такива ваучери, примерно с 20, 30 или 50% отстъпка. И държавен служител, който пристигне в хотел, ресторант или какъвто и да е туристически обект, давайки този ваучер, той ще ползва, нали, тази отстъпка и тази отстъпка после да бъде осребрявана срещу тези ваучери, които ще от Министерството на туризма, примерно, ще бъдат издавани, да по този начин държавата да подпомогне икономиката. Защото с кредити и само с намаляване на разходи и данъци не смятам, че е достатъчно. Т.е. има още какво да се направи. Добре, сега се появи информация и ми се иска да коментираме с вас, господин Косев, че до края на април всички хотелиери и фирми, които бяха засегнати от фалита на Томас Кук, трябва да получат своите пари. Според вас ще бъде ли това помощ и така глътка въздух за бизнеса, тези пари? Ами към момента никой не се радва, защото предвид ситуацията, в която е целият свят, доста такива, как да ги нарека, проекти или договорени такива срокове се отлагат. Така че със сигурност света ще бъде различен след тази пандемия,
когато и да приключи тя. Надяваме се да тези пари да си ги получат всички собствените инвеститори и предприемачи, които са ги загубили. Естествено, че ще бъде глътка въздух, естествено, но да не забравяме, че тези пари са отминал период, в който същите тези хотелери и ресторантьори са имали направени разходи, защото всички хотелери си платиха на всички служители, на всички доставчици, така че да не забравяме, че това не е някакъв бонус или някакви пари, които, нали, ги получаваме така, как да кажа, като горница. Това са пари, които бранша ги е дал като разходи и като за извършване на услугите, които сме направили към съответните туристи. Да. Добре, благодаря за този коментар. Може би накрая на нашия разговор, господин Косев, отново така вашия призив към хората. Моят призив е да бъдем оптимисти. Моят призив е да гледаме повече за имунната ни система, защото постоянно се говори само за хигиена и за миене на ръце. Но трябва да си мислим и за имунната система, защото една добра имунна система на всеки един от нас със сигурност би посрещнала който и да е вирус без никакви проблеми и без никакви осложнения. Подобрявайки имунната система, освен всички познати, да речем, био и такива от народната медицина неща, които с времето са доказани, една от подобряването на имунната система е и туризма. Защото човек със семейството си, отивайки на почивка, освен че той си почива, освен че му почива организъма и се възстановява, освен че релаксира, той си подобрява и значително имунната система. Така че туризмът е важен отрасъл и за подобряването на имунната система, която пък за бъдещи периоди, каквито и да са вируси, няма да бъдат толкова пагубни за хората, които наистина си мислят за здравето. Но трябва да бъдем оптимисти, трябва да бъдем усмихнати. Морето ни очаква с бистрите си води, плажовите са ни уникални, хотелите. Виждаме, пак казвам, във Варна колко все по-красива и по-красива става. Така че трябва да бъдем оптимисти, трябва да бъдем усмихнати, трябва да подкрепяме българския туризъм, българското производство и наистина, ако всички сме... Ако всички обичаме родината си, така както се върнаха много наши граждани от други държави, ако всички подкрепим цялата индустрия, цялата икономика на България и всички си харчим парите в България за всичко българско, смятам, че това е изходът и това е надеждата, която може да ни стъпи на крака и да продължим напред. Чудесни думи за финал на разговора. Господин Косев, благодаря ви за това включване и желая ви успех и здраве. Благодаря ви, благодаря ви. Чухте, уважаеми зрители, какво сподели господин Косев. Може би основното, на което той наблегна, трябва да се насочи вниманието изцяло към българския туризъм, към българските туристи, вътрешния туризъм, като също един от начините за справяне с тази криза, която със сигурност удря туризма най-вече, защото пак ще повторим, той е един от най-засегнатите отрасли. 95% от хотелите във Варна вече не работят в момента, тъй като знаем ситуацията каква е, макар че за хотелите няма забрана да работят, но предвид ситуацията, голяма част от тях вече не работят. Вътрешен туризъм и реклама най-вече. Така оптимистична прогноза на господин Косе.